зацепли, за да даде още един шанс. Същото това бе Дион. Отново Андреев. Хубаво подаване. Димитър Илиев засече топката и я праща във вратата на Черно море. Отличен пробив на Петър Андреев, който направи страхотна асистенция, за което сега е поздравен именно от Димитър Илиев. Напълно очаквано повечето прегръдки от футболистите на Локомотив Пловдив са насочени към Петър Андреев. Да, Димитър Илиев е вкарал много попадения. Петър Андреев със сигурност направи една от най-впечатляващите си асистенции. Не само в мъжкия футбол, но и като юноша на Локомотив. Много добре надбяга Едгар Пашеко, за да пусне този пас към Димитър Илиев, който пък без никакво съмнение е на точното място, за да изпревари на Росен Стефанов, Изобщо може би Стефанов не гледаше къде е Митко Илиев в